Анчето е готово. И аз съм готов. Къде е малчето? Криса. Малчето го е страх, защото някой пробива. Или малче? И чакаме Дания. Ой, багаж не е събран. Вече се преоблякахме. Още малко постим и сигурно още един. И мусонче. Уридо на бойното лично и така. Бяло злато. Съчете. Ей, има страхотно, е. Идваме към Търново. Точно сега. Пътуваме към село Шипка. Вижда се паметникът по Суджа. Ето сега, ето вече се вижда. Тоест ние обиждаме. Качваме стълби посока църквата с куполите. Доста стълби, ще ва загрявка за Шипка. Да. Загрявка за Шипка. За трети мали беше по-пред. Златните кубета. Как се казва църквата, Панче? Божество Христово. Много е красиво. Препоръчваме ви да дойдете. Много велико. Голяма кръста. Излезнахме от църквата, всички сме много впечатлени. Те, аз се може да са осветени, да. Резвах ли става? Намерихме едно малче. Ихо. Ихо. Айде, айде. Тръгваме към кръв Шипка. Последни метри. О, панорама. Ти не си ли така? Кой не е църката? Всичко е рухнало. Иначе на времето беше. Паметникът го виждал среща. Беше цвете там. По-цагаме се. Тук е най-величественият български паметник. Обгадаме дрон. Трябва ли паднем към бойбите на...
Да доставя ли? Не, не го пипам въобще, сериозно. Нарочно го такова, аз така се просегна. Не, бе, не съм го пипнал сериозно. Хатнахме си на шипка, отиваме на шипка и се знам, тръгваме към зала. Боба беше страхотно. Хапнахме и сме малко така. Уморени. Позаспали. Паркинг на етъра. Някой разваля въздуха с кара. Да, него няма нужда. Добре. Ето това снимаме, когато отиваме по-дълечко. Да. И за Етъра Габрово. Невероятна красота. Всичко се движи от падаща вода. Земеделски инвентар. Аз скрина като марката от Бог и тя. Това е скрина. Аз това не го знае колко интересно.
Добро. Следващата спирка Дрянски манастир. Гого кара. Изпи един тайгър и вече му дойде пауъра. Ето вижте прилепче. Е, нарисувано.